С навлизането на модерните технологии в овощарството, създаването на нови интензивни овощни градини става все по-голямо предизвикателство за земеделските стопани. За такава модерна технология, която е приложима в по-сухи райони, ни разказа Димитър Бъчваров, известен наш сортоизпитател, собственик на овощни градини и разсадници край град Русе. В България този метод се прилага за първи път. На обработените площи се засаждат подложките и на следващата година на място се прави облагородяването им. По този начин растението не преживява стреса от транспортирането и не се нарушава кореновата му система. С тази технология младите овошки влизат в плододаване 2 години по-рано от нормалните срокове, а разходите за създаване на нова градина се намаляват наполовина. Другото предимство на този метод е гъстотата на засаждане на дръвчетата между 160 и 270 броя на декар, което увеличава добивите трикратно. От дългогодишния си опит в овощарството и сортоизпитването, Димитър Бъчваров е на мнение, че съчетаването на съвременната технология за отглеждане на овошки с революционния за сухи почви американски суперабсорбент Тероет е сериозна крачка напред в развитието на овощарството. И в двата разсадника, които е създал, Димитър Бъчваров е използвал влагозадържащите гранули. Дава възможности да се адсорбира водата, да се събере в корените и да се поддържа влажна кореновата система. За това как действа суперабсорбента, производителят се убедил след демонстрация на продукта. Аз откъснах от както тези дюли, които ги виждате там, една пръчка, обърках разтвора и просто го захвърлих, така без да му обръщам достатъчно внимание. И след един месец видях, че там са пуснати корени, почна да се развива тази клонка, която бях отрязал. След този случай Димитър Бъчваров решава да използва Тероет при всички дръвчета в овощния разсадник край село Яворово, община Русе. Разсадникът е разположен на площ от 10 декара. В него се отглеждат повече от 50 000 различни видове дръвчета, които престояват там 2 години. Препаратът е използван по стандартен начин, чрез топене на кореновата система в паста, приготвена от разтворени във вода гранули. Допълнително по лехите е слагана и сухата фракция на препарата. За наша голяма изненада, прихващането е много високо. Тук почти не виждаме някъде пропаднали подложки. Докато при нормални условия сме имали пропадане някъде до 20-25 до 30%. Това, разбира се отразява върху цената на дръвчета по-късно. При едно пропадане от 30% в разсадника или от 100 дръвчета, ние ще получим само 70 дръвчета, останалите 30 просто са загуба. В другия овощен разсадник в село Червена вода, община Русе, намиращ се на 104 метра над морска височина, преобладават нови сортове кайсии, ябълки, круши. В този район количествата на валежите са крайно недостатъчни. Затова Димитър Бъчваров и тук е приложил суперабсорбента Тероет, който за засушливи райони е незаменим помощник на стопаните.